Елор Лайфтакт. Вашият живот, вашият такт, вашето благосъстояние. Обичате активния начин на живот и искате да запазите подвижността си? Справяте се с ежедневните предизвикателства и искате проактивно да подкрепите подвижността си? За вас спортът в свободното време е начин да избягате от ежедневието и искате да му се наслаждавате без ограничения. Вземете подкрепата, от която имате нужда сега. CLR LifeTact Proactivity. Свободата на движението във всеки етап от живота. С базовото решение на Proactivity, включващо Aloe Vera Gel за пиене, Active Freedom и Active Freedom капсули, подпомагате здравето на костите и гъвкавостта на ставите. Запазвате подвижността си и без усилия се справяте с предизвикателствата на ежедневието. Останете активни и се наслаждавайте на свободата на движението. CLR LifeTact Proactivity. LR LifeTact. Вашият живот, вашият такт, вашето благосъстояние.